Здравейте, представям ви кухня Класик. Тя е съчетание между модерното и класическото. Корпусите са изработени от ПВЦ, а вратичките от MDF фурнир, избелен по специална технология. Работният плод от технически камък, а гърба частично от технически камък и от MDF фурнир. В кухнята са използвани механизми с плавно прибиране, като механизъм за бутилки. Също и плътни чекмеджета с плавно затваряне. В кухнята са вградени съдомиална машина и хладилник. Декоративно фрезованите вратички, както и месинговите смесител, дръжки, матовите витрини, всичко това създава впечатление за традиционна кухня от началото на 20 век.